Надпреварата протече под егидата на Българската федерация по автомобилен спорт и община Сепарева баня. Интересът бе изключително голям. Участваха над 45 състезатели. Летището на Сепарева баня бе преобразено в арена за дрифт. Феновете на атрактивната дисциплина успяха да се насладят на високоскоростен адреналин, солидна доза пушек и миризма на изпилени гуми. Слънцето в съботния ден бе просто изпепеляващо, но пилотите демонстрираха много добро ниво. Ето какво ни разказа главният организатор на мероприятието. Има много нови пилоти, хора, които не са карали до сега, затова тази година ще карат в 2 класа. Ще има дебютанти и хора, които са карали до сега. Класовете са Pro 1 и Pro 2. Техническите изисквания за двата класа са абсолютно еднакви. Разделяме ги пилотите единствено по уменията, които притежават. Всички са много добри. По принцип българските пилоти, както и европейски шампион, така и миналогодишния шампионат на Румъния отново бе спечелен от българин. Върнали са се много от старите пилоти, които по едни или други причини не караха известно време. Фактически в момента на трасето имаме 4 шампиони на България, 1 шампион на Сърбия, 1 шампион на Румъния и 2-кратен европейски шампион. Много е трудно да се заложи на някой от тях. Всичките са в топ форма, не са карали 1 година. Шампионата започва 6-ти месец, имали са достатъчно време да се подготвят и да тренират, така че ще бъде много успорвано. В надпреварата наравно с едни от най-добрите пилоти се състезава и девойка само на 16 години. Закърмена с атрактивния автомобилен спорт благодарение на баща си, небезизвестният дрифт пилот Красимир Стефанов. Аз все още нямам книжка, но на писта е позволено да се кара без. И това не ми е никаква пречка да правя това, което обичам. Какви са съветите, които ти дава баща ти преди да излезеш на пистата? Да не ми пука, да се чувствам добре в колата, да я усещам добре, нищо свързано с труда, не трябва да спечелиш така и така. На това мисля, че е последното нещо, което той ми казва. И за него не е важна победата, а това с всяко едно състезание да се усъвършенствам все повече и повече. Солидна доза атрактивно каране наблюдавахме на пистата в Сепарева баня. Ето какво ни споделиха двама от пилотите. Трасето е също като преди 2 години, аз съм го карал няколко пъти, даже сме идвали и сме тренирали тук, сме правили същата конфигурация. Трасето си е супер, на мен ми харесва, определено конфигурацията на трасето ми харесва, имам някакви малки детски болести на двигател, които до края на деня ще ги изчистим, даже преди квалификацията ще ги изчистим, за да мога да дам по-добра квалификация. Но като цяло трасето е окей. Скоростта е доста висока, края на трасето е доста технична, изисква се малко смелост да влезеш от 130 км в 60 км завой, но гледам, че повечето състезатели се справят, така че всичко е наред. Това е първи кръг от дрифт шампионата на България. Ще се включиш ли в останалите? Откакто се състезавам 2012 година, мисля, че почти не съм изпускал кръг. Така че за мен си е закон просто, когато има шампионат в България, ако имам кола да се състезавам в него. Тази писта сме карали 2015 година. Много по-трудно е трасето като цяло от тогава, защото класа на колите е много по-висок. По-трудно е трасето, има много конкурентни коли. Доволен съм като цяло, много добре се получава. Самото състезание е добре организирано, на много високо ниво. Трудничко е, много по-дълъг е завоя, който карахме преди години, както казах. Кара се на външна линия, изобщо гониме европейския стил на каране и затова и трасето е адски трудно. Казвам го от сърце, че ми е трудно и на мен. Колата ми е изцяло променена тази година и като цяло още изсвиквам и ми е адски трудно да свикна с концепцията, с мощността и така нататък. Как успяваш да се концентрираш преди да стартираш? И трябва да си спокоен общо взето. Трудничко, изморени сме вече. Вчера цял ден протича технически преглед на колите. Днес почваха тренировките. 2 класа сме, супер много коли са. Жегата и топлината направо ни уморява и ни изпива силите. В колата е около 60 градуса. Просто много трудно, но се справяме. В смисъл, всеки спортист трябва да се справи с това нещо. Какви са ти очакванията от състезанието, първи кръг от дрифт шампионата на България?
Ами, за очаквания нямам очаквания. Карам на макс каквото стане и забавляваме и публиката все пак. Разширен репортаж от първия кръг на дрифт шампионата за България очаквайте само в програмата на Hobby TV.